Наложи се малко да променя първоначалната ми идея за кормилните щанги и управлението на колелата. Първоначално смятах да разпробия тройника, да използвам 10 мм прът или фи, което да премине през тройника, тук да направя резба, с две гайки да го хвана, да направя прав ъгъл, право надолу и от долната страна да направя вътрешна резба, към която вече да захвана полусферичния накрайник, който е на кормилната щанга. Но се отказах да правя това. Малко по-сложно става, но според мен е по-доброто решение. Направих един шаблон. Ето как изглежда и как трябва да бъде поставен детайла, който трябва да изработа по този шаблон. По този начин няма да разпробивам, или поне няма да разпробивам с голям диаметър тройника и ще има достатъчно място за управление и за кормилната щанга. Сега ще спра камерата и ще я преместя, за да видите отгоре как работи всичко това. Надявам се сега се вижда добре. Поставил съм шаблона. Ето отдолу излиза кормилния накрайник. При движение на накрайника ще има изместване на целия механизъм по този начин, като шаблона, който направих, ще изрежа от 10 мм такава плоча имам алуминиева. През него ще бъде разпробит отвор. Тук в долната част ще направя резба и с този болт, който е 5 мм, ще премине през тройника. При стягане на болта плътно ще прилепне към стените на тройника и болта ще работи като щифт в двата му края. Ето тук и тук.